колеги! Надявам се, настроението е добро. Времето навън е слънчево. Дали всички сме на линия или липсват още хора, да изчакаме или не. Тъй като днес ни предстои да вземем един урок, който е на тема инструкторска дейност за предоставяне на услугата боядисване на побелели коси. Добре, нека да започнем. Представям се накратко, казвам се Павлина Иванова и ще бъда вашият преподавател по тази тема. Нека да започнем. Ето това е самия урок. Само секунда. И така, какво ще разгледаме днес? Днес ще разгледаме какви ще бъдат нашите цели на този урок. Ще разгледаме необходимите материали за процедурата боядисване на побеляла коса. Ще разгледаме необходимите инструменти отново за същата процедура. Ще разгледаме подготовка на боядисване на побелялата коса, същинския процес и след това ще поговорим малко за грижа за косата след боядисване и ще имаме време за въпроси и отговори, на които с удоволствие бих отговорила. И така, нека да започнем. Реално нашите цели на този урок, а именно основни принципи и техниките на боядисване. Информация за различните видове бои при побелялата коса ще разгледаме, същински процес на обработка при побелялата коса и самата грижа след самото боядисване. И така, колеги, тук на този слайд съм ви подготвила необходимите материали, т.е. козметичните материали, които са ни необходими. А те са професионална боя, разбира се, оксидант, с който боята взаимодейства, и грижа за косата след боядисването, като шампуан и маска за боядисване, както и термозащита при направата на стайлинг. Така, тук на този слайд обаче съм ви подготвила самите консумативи, които са нужни и без които абсолютно не мисля, че бихме могли да изпълним правилно процедурата. А именно, аз лично ползвам непромокаема фризьорска престилка. Сега има колеги, които ползват еднократни такива, но това е вече въпрос на личен избор. Разбира се, еднократни ръкавици трябва да имаме. Това отгоре на горния ред на слайда са нещата, които са ни нужни за нас самите като професионалисти. Значи, непромокаема фризьорска престилка, еднократни ръкавици, шноли, щъркели, с които си помагаме при секториране на косата, както и фризьорските шноли, които ще са ни нужни за отделянето на сектори. Сега, тук искам да отворя една скоба, уважаеми колеги. Когато правим тези процедури, много моля, тези шноли, щъркели, нарочно съм сложила от железните. Когато работим с оксидант, това не се използва, да знаете. Особено ако ползваме висок процент оксидант, ако ползвате такива шноли, ще бъдете свидетел на един дим, който ще излезе от главата на вашата клиентка. Така, на долния слайд съм подготвила необходимите материали, т.е. консумативите, които са нужни за нашите клиенти, а именно ето непромокаемата перелина или еднократната перелина, лента за врата и еднократна кърпа за коса или хаблия. Нали, всеки фризьор индивидуално избира с какво ще завърши самата процедура при измиване. Така, имаме ли нещо наясно до тук относно необходимите материали и козметика? Искам само да попитам. Добре, всичко е ясно. Да преминем на там тогава. Тук сега съм приготвила едно слайдче, което
съм сложила необходимите инструменти, които са ни нужни в нашите салони. Обаче, колеги, нали, сложила съм четка за боядисване, купа за боядисване, разбира се, пластмасова. След това за самия стайлинг ще ни трябва кръгла четка за сешуар и самия сешуар. Но, имам един въпрос, колеги. Този слайд не ви ли се струва малко постничък? Малко така голичък? Ами именно защо? Защото така съм наредила слайдовете, за да има нещо до тук, което също ще ни е необходимо и без което абсолютно по никакъв начин ние не бихме могли да изпълним процедурата професионално. Нека да се върна назад. Хайде да видим. Това бяха материалите. Това бяха козметиката, която ни е необходима. Според вас има ли нещо, което ни липсва? Нека видим. Ами, в ръкавици има врата, пелерина, боята, оксиданта. Нека да видим. Имаме ли липсващо нещо? Не, значи ние когато имаме побелял косъм, ние няма какво да... Не. Не се ли сещате? Добре. Абсолютно. Ето, това е нещото, без което ние няма как да си свършим професионална работа. Тъй като е много, много, много важно самата смес, която ще направим от химичните материали, да бъде абсолютно спазена като грамажи, за да можем да ползваме адекватни формули. Така, това е много важно. Не трябва да го забравяме. Наясно ли сме с какви материали и инструменти реално ние започваме тази процедура? Добре, продължаваме нататък. Време е да поговорим и малко за видовете бои, които съществуват на пазара. Значи, временна боя, която след първото отмиване започва да се отстранява. Длъжна съм да го спомена това, защото то си е вид боя. След това имаме полутрайна боя, която добавя цвят на косата, без да прониква в самия ствол. И обикновено тези бои траят няколко седмици. Защо? Защото на всички ни е ясно, че за да постигнем едно хубаво боядисване, ние трябва да проникнем къде? В втория слой на косъм, а именно в кортекс. Затова и тази боя не е нашата. Полуперманентната боя. Нека разгледаме. Този тип боя трае по-дълго от полутрайната, но избледнява с времето, просто защото е полуперманентна. И нашите бои, с които ние реално работим по нашите салони, са перманентните бои или професионалните, които се задържат най-дълго, като проникват в самия ствол на косъма и остава самия цвят, докато не израсне нова коса. Или докато не я обезцветим. Но това е друга тема, за която няма да говорим в момента. Така, нека да разгледаме основните компоненти в самите бои. Във временната и полуперманентната боя основните компоненти са пигменти, нали, самият цвят, вода, емулгатори, консерванти, алкохоли, стабилизатори на pH и в някои марки има и аромати. Така, в полутрайната и перманентната боя какво имаме? Имаме амоняк, имаме пероксид, имаме пигменти, разбира се, разтворители, емулгатори, консерванти, увлажнители и кондиционери, стабилизатори, аромати и в напоследък в много бои има кератини, протеини и системи за защита на самия скалп. Така,
Сега започваме да говорим за подготовка на боядисване на самата коса. Значи, какво е първо необходимо да направим? Разбира се, трябва първо да си настаним удобно нашия клиент, да му сложим необходимите защитни материали, които сме подготвили и да започнем. След като започнем, след това ние какво трябва да направим? Трябва да направим диагностика. А диагностика как се прави? Знае ли някой? Малко по-късно ще поговорим и за това. След това разпределяме секторите на боядисване на главата и накрая започваме същинското боядисване. Добре, колеги. Хайде сега, имам още един малък въпрос. Какво трябва да направим преди да започнем същинския процес на боядисване? Да? Добре. Определяне на процента побеляла коса, разбира се, и определяне на тестовия кичур. Така. Как определяме процент побеляла коса? Както знаем, в фризьорството никога 2 и 2 не е 4, но моето 2 е следното. Аз лично отброявам 10 косъмчета от побелелия участък и ще видим колко от тях са побелели. Ако имаме 3 бели косъма, то косата е с 30% побеляване. Ако имаме 6 бели косъмчета, така косата е с 60% побеляване. Това е моето БПК. Има и други начини, но аз лично препоръчвам този, защото той е най-лесният и най-достъпният начин. Най-бързия. Така, колеги, след това тест кичур. Всички знаем какво пише по книгите. Теста за чувствителност е препоръчително да се направи 48 часа преди всяко боядисване. Това е теста за чувствителност на скалпа. Но тест за чувствителност на самата коса дали ще издържи, аз лично я правя преди самата процедура. Да, разтеглям се във времето, но така предпазвам и косата, ако има някакъв проблем, тъй като е много важна самата козметична база, върху която ние работим. В случая ние работим на побеляла коса, тук няма козметика. Побелялата коса е мъртвата коса, което ще рече, че в тази коса няма естествени пигменти и пигментите, които реално ние слагаме в косата, са абсолютно козметични. Затова какво правим? Разбира се, трябва да следваме задължително инструкциите за смесването на боята с активатора и самото съотношение и да съобразим времето на престой. Избираме малък кичур коса, който не се вижда лесно, например зад ухото, нанасяме сместа върху самия кичур и изчакваме времето. Ако всичко е наред с цвета и няма зачервяване на скалпа, то можем да продължим и самата процедура. И така, процес на боядисване. Всеки бранд, абсолютно всеки бранд, би трябвало да има бои, които са специално предназначени за такива коси. Така, като абсолютно трябва винаги задължително да следваме препоръките на технолозите на бранда при съотношение боя, оксидант, както и самото времетраене. Колеги, имам още един въпрос. Какво ще направим, ако не разполагаме с такава специална боя за побеляла коса? Ще си я направим самички, колеги. Обаче, за да я направим сами, ние трябва да знаем самия процес. А всъщност, самия процес е: в побелялата коса напълно отсъства натурален меланин. Косъмът съдържа само кератин и голямо количество мехурчета въздух.
А едно от предназначенията на натуралния пигмент меланин е свързващото звено между косата и боята. Затова при работа с побелели коси ние самостоятелно ще внесем този натурален пигмент в косата. Тоест, в желан оттенък ще добавим съответна боя от натурален ред. Боята от натурален ред е необходимо да съответства на тази височина на тона, в която ще боядисваме клиента. Но, ако ние боядисваме косата в топли тонове, например медено или златисто, то добавяме боя от златист ред с номер 3. В другите случаи боя от натурален ред с нулата. И така, колеги, но за да можем да спазим този процес, ние трябва абсолютно добре да сме определили процента побеляла коса и да сме запознати с ето тази табличка. Тази табличка е страшно важна и препоръчвам, аз ще кача след това в Classroom самата презентация, но моля ви, тази таблица трябва да бъде изпринтирана и закачена на вашите работни места. Така във всеки един момент вие спокойно бихте могли да погледнете и да си свършите работата както трябва. А именно, когато имаме процентно съдържание на побеляла коса между 15 и 40%. Втората колонка показва самото желание на клиента. Дали клиента иска тон в тон, процедура по затъмняване или да се изсветли по-светло с една височина на тон. И самите действия, разбира се, в третата колона. Когато имаме по-светло с два височина на тона, смесваме две части желан телен оттенък и една част натурален или златист. Плюс 3 части 9% оксидант. Обаче, когато имаме процентно съдържание на косата между 40 и 60%, тон в тон на затъмняване по-светло с една височина на тона. Или по-светло с две височини на тона. Сега, колеги, аз хубаво мога да изчета таблицата, но просто наистина ще ви загубя времето. Затова много моля, когато след лекцията ще кача презентацията в Classroom, моля ви този слайд да бъде изпринтиран. А защо не и преписан? Искам да отворя една скоба. Когато човек възприема информация, има хора, които възприемат по-добре, когато четат. Има хора, които възприемат, когато пишат. И има хора, които възприемат по-добре, когато слушат. Затова, моля ви, вие в момента слушате тази лекция. Единия казус е окей. Свалете лекцията, препишете я, ако трябва 2-3 пъти. Така много лесно се запомня. И като искам да уточня, правилата от тази таблица са приемливи само при работа с побеляла коса до 7 височина на тона и в случаи, когато нямате под ръка специални бои, предназначение на които са за работа само с побелялата коса. Както казахме и преди малко, всеки бранд би имал да има такива бои, но ако нямате, само тогава използвате тази таблица. Когато си работите с такива бои, тази таблица не ви е необходима. И в други случаи задължително трябва да следвате инструкциите на бранда, с който работите. Абсолютно задължително и препоръчително. И така, важно, разбира се, да знаем, че побелялата коса най-добре се боядисва в случаите, когато боядисваме тон в тон на втора височина на тона. По-светло и в по-тъмни оттенъци. При боядисване на побелялата коса има вероятност да получим и прозиращи кичури коса. Това не засяга напълно всички видове побелели коси. Ако косата е побеляла напълно, т.е. 100%, а клиента иска да получи блонд, ние лесно може да я боядисваме, използвайки боите от специалните серии за побеляла коса, които присъстват в почти всеки един
бранд. Когато времето на престоя на сместа върху побелявата коса не се увеличава в сравнение с обикновената непобелявата. В различните марки боя това време е различно и непременно трябва да се съобразим с това. Искам да споделя и още една тънкост в боядисване на побелявата коса. С боите от основната палитра може да боядисваме побелявата коса, както казах и преди малко, само от първа до седма височина на тона. Ако ние желаем да получим цвятосмица до 10 височина на тона, то ние ще използваме двойно алкална смес. Какво е двойна алкална смес? Това е една отделна тема, колеги, която ще разгледаме следващия път. Не желая да прекъсваме в момента самата презентация. Нали? Следващия път можем да... не може, а ще разгледаме точно това. Сега ще продължим с самата грижа за косата след боядисване. Измиваме косата от боята, разбира се, след което ни е минало определеното време. Използваме специално предназначени шампуани и маски за след боядисана коса. Всеки един салон би трябвало да има такива шампуани и маски. Не сте от вчера, знаете. Така. Така. Използваме специално предназначени шампуани и маски за след боядисана коса. И разбира се, правим самия стайлинг. Подстригване при желание и оформяне на самата прическа. Винаги, абсолютно винаги, колеги, водете дневник на процедурите ви с боядисване на вашите клиенти. Така вие ще имате история на косата във всеки един момент, което е много важно за една успешно завършена процедура. Когато работим с боядисване, няма как ние да получим прекрасен резултат, ако не знаем историята на косата. Да, клиента може да дойде и да ви каже, ма ние сега направи, моля те, искам да ме направиш едно русо хубаво. Да, добре, ти ще казваш, заповядай, сядай. Нали, клиента може да ви излъже. Да, ама този клиент, примерно, ако има кана, какво правим? Няма как. Така че, когато вие си водите записки и вие ще знаете на 100% какво и как ще бъде най-добре за самата процедура. Сега, искам да ви задам и една ваша малка домашна работа, тъй като аз бях очарована, че всички сте тук и обещах да бъда малко по, как да кажа, толерантна относно домашната. Затова просто една по-лека задача ще ви дам. Трябва да изберете един продукт за боядисване на побелели коси и напишете кратко резюме за неговите предимства и недостатъци. Какво според вас е предимството за ползването и какъв е самия недостатък. Работа за 10 минути, така че няма да ви отнема много от времето. Надявам се обаче и вие да бъдете толерантни и да изпълните самата домашна работа. И сега време е за въпроси и отговори. Да, колеги. Да, благодаря за вниманието. Разработено. Аз, разбира се, Павлина Иванова. До следващия път.